Здравейте хора, в днешното видео ще играя на Doors. Тъпо, по-тъпо. С Митко. Митко умря. И зато по-точно се... И примигна тока и Митко умря. Аз точно докато идва се скрих. Хора, на една плюнка живот съм. Но мисля, че ще успеем да минем си. Представяте ли си? Да, той има малко живот и ще припадне на земята. Като мен. Митко мъкна. А няма да мокна. Намерих лепинка за малко живот. Намерих малка лепинка за малка зива. Ето го тъпия ключ. Ето го тъпия ключ. Ти защо повтаря всяка моя реплика? Ти за какво повтаряш моя реплика? Пак тъмни коридори, направо ми писна. Пак тъмни коридори, направо ми писна. Аре бе, си. Ай, чакай да го... Успима. Сърдата. В сърдата. Ети малко хора. Сърдата. Аре! Защо се... Платих се 30 роблокса и във всяка игра имам поне един ревайв. Мале, колко пари! Исках, почнах нова игра. Лампите примигнаха, няма проблеми, няма примерци. Кой ще играе? Аз всички сами да играем. Искаш ли? Чакай бе, снимам клипи в момента. Съм заед. Кой ще снимаш клип? Зрителите и те искат да играе самичък. Ко? Кой кълчи? Зрителите не искат да играя сам. Зрителите искат да играят сам. Искат да играят. Злато. За който главата си не разбира. Хора, да, не може да във види. Може да му покай. Може ли за малко да му покажеш, да? Покажи му на хората. Ама, чакай, после след видеото, като умра, ще те показвам. Аз съм нова игра. Ето, аз ще ме гледаш, ко. Чакай, аз се върна. Мале, много съм зле, бе. Хора, мисля, че отиваме до Фиксфорей. Хора, мислите, че и аз ще стигна до там. Тази игра е лесна. Само, че комигни... Умря на втората врата. Мрях, защото нямаше шкаф. Имаш. Хора, стигнали до Фигуре. Я тук да се проверя шкафчетата. Да видим има ли кръст. Ясно.
Кръст, има ли кръст? Няма. И аз тук те са. Ето хора, стигнах до фигури! До фигура ще ми бъде лесно. Така. Тук няма ключ. Буквално ми светна. Ой, тук е тъмнина. Номер 7. Кой е тук, бе? Дано тук да не премига сега. Тук скреч. Аз съм на фигури. Скреч. И то защо сам скри- стигнах там. Да, защото аз умрях. И много е хубаво. И е смешно, да. Смешно. Тук почва да премига. Ох, малко животни отнеят този. Кой скреч? Където дам, нали? Виж, сега няма една книга, брате. Аз търся запалка. Нула. Добре. Череп. Череп. Уха. Още една. Още една. Хора, може и да го минем. Хора, може да не го мина аз пък. Здрасти. Дай пари за пасти. Ромпи кръг ни Да. трябва и ромпи кръг. Ромпи кръг. Ако писна тук. Сигурно не сте си писна. Пис. Сигурно съм на Ей, стига втория си. етаж. Ама той идва, трябва да... Стига бе, скреч. Митко, може ли само за малко? Да ме затъеш. Почти го минах. Почти го минах. И то сам на Survivor. Тоест, сам оцелявам. И аз търся Бе, тук откъде клуб. чувам тази книга? Ти би Хора. чува сама. Аз си чувам, пък не я виждам. Хора, съседната стая. Съседната. Стига бе, скреч.
Не се спря той скреч. Играят в... Добре, бе, къде е тази скъпана книга? Човек стресна му. Стресна му да Просто. чуваме я книгата. Видях и през тук на този разход има къде. Намерих една. Поставете го. Хора, мега напрягащо е.